Къде? Здравейте, казвам се Ивана, на 23 години съм. Имам много диагнози по гръбначния стълб, основно в умбалната част. Когато започнах да идвам плечани, бях много зле, психически, физически, всичко ме болеше. Едва правих упражнението, но с днешна дата аз се чувствам прекрасно, нищо не ме боли и вече съм окей. Но продължавам да идвам и няма да спирам да идвам. So, how we work everything? Run. Teacher. Too good. Teacher. Добре. Всичко е наред. Повече от правете. Окей. Дам. Окей, very good.